Не направих аборт. Ти реши. Баща ли ще бъдеш или убиец? Съжалявам, че нямам смелостта да ти кажа всичко очи в очи. Отговорът е тук. Доказателството, че господин Таксин е убил баща ми. Изкрите на отмъщението. Всеки делник, 20 часа. Това е краят ти, Раза. Вземи преднина на Войо. Не може да си тръгнеш, особено с този мъж. Гледай след ефир на BTV+. Изкрите на отмъщението. Във всички BTV платформи. Четвъртък сутрин, в тази сутрин. Очаквайте. Пряко от Брюксел. Как започва протестът на българските превозвачи. Наживо. Ще бъдат ли съборени незаконните постройки в Войводиново? И още. Военни се обявиха в подкрепа на пребития командос. В студиото генерал Димитър Шивиков. Взаимни политически обвинения за купуване на ромски гласове. Каква е ролята на Евророма? Разговор с Цветелин Кънчев. Ще получи ли мандат кабинетът Борисов да преговаря с Съединените щати за нов изтребител? Гост, бившият ни посланик в Америка, Елена Поптодорова. Наживо, масови оставки на медицински сестри в Пловдив. Каква е причината? Бъдете с нас. Започваме точно в 6:30. От продуцента на Гепи и две димящи дола, Матю Вон. Дайте всичко от себе си. Много от тях ще се опитат да ви провокират. Мърква и мухльо. Сбиха се. Вини Джонс. Джейсън Стейтъм. Повтори и ти щупи главата. Гаднярът. Неделя, 20 часа. BTV. Случаят Войводиново. Ние сме българи. Трябва да се защитим. Точка на кипене. Огнян Исаев и Евгений Дайнов. Как да задържи младите лекари в България? Планът на доктора Сем Меджидиев. Защо Петролната асоциация напусна КРИП? Андрей Делчев. Германия забранява дизелите. Специален репортаж на Deutsche Welle. Целият свят на Сантра. Премиера. Главната роля. Шампионката, която продаде медала си в името на доброто. Катрин Тасева. Всичките в неделя ще бъдат тук. А вие бъдете пред телевизорите. 120 минути.